Здравейте от шоурума на Seven Cars. Тук сме да ви представим един страхотен автомобил BMW X5 M Competition, произведен 2021 година, V8 битурбодвигател, 625 конски сили. Колата е наистина страхотна отвътре, M-ково изпълнение, седалките са бяла и черна перфорирана кожа с подгрев, отдухване, масажи, електрическо нагласене и запаметяване, двойна панорама, амбиентно осветление, по интериора има карбонови елементи, червени нашивки по черната кожа, също така алкантара, просто няма забележка от към външен вид. Мултимедия с навигация, камера за задно виждане и 360 градусова такава, преден и заден парктроник, разбира се, всичко е дигитално и може да нагласите голяма част от текстите на този автомобил чрез тъчскрина, а те не са никак малко. Всичките асистенти за шофиране, асистент за мъртва точка, асистент за умора на шофьора, разпознаване на пътни знаци, 4-зонов климатроник, автоматична скоростна кутия с различни режими на шофиране, мултифункционален кожен волан с пера, адаптивен круиз контрол, Keep Line Assist, Head-Up дисплей, озвучителна система Bowers and Wilkinson. Може и да пропускам нещо, но екстрите са толкова много, че просто ми е трудно да ги изброя всичките. Мисля, че хванахме голяма част от тях. Разбира се, има и вакуум на вратите. Да видим с какво пространство разполага в багажник. Ако тръгвате на дълъг път с цялото семейство, няма да имате притеснение от към пространство, защото багажникът е доста внушителен, което е логично за такъв клас автомобил. 650 литра в автоматичния багажник. Към всеки един детайл тук е обърнато сериозно внимание. Колата е оборудвана с алуминиеви джанти, M-ково изпълнение 21 цола и това е зимното оборудване. Този автомобил идва с втори комплект гуми и джанти, които са още по-впечатляващи. Също така сини спирачни апарати, а отпред осветлението е адаптивни светлини BMW Laser. Автомобилът е с добавено защитно фолио за допълнителна защита, пълна сервизна история, внесена от Германия. Не е налична в нашия шоурум, но може да видите с предварителна заявка на sevencars.bg, където може да получите и допълнителна информация, ако този автомобил представлява интерес за вас. Харесайте това видео, абонирайте се за канала и ни очаквайте с още много интересни предложения.